Тони, дай още дълбочина. Тони, дай дълбочина. Боби, зад гърба му. Стъпай, Мариана, отстъпай! Дълбочина дай! Боби зад гърба му и тогава излез! Дай ми тъщачай! Първо! Дай! Дай! Леко! Леко! Да вземем! Боб! Добре този! Боби! Боби! Тони, давай! Тони, давай! Боби, Боби, ти не знаеш кое е за теб. Не настъпаха го и за това. Ими. Ето, чудесно. Давай, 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 давай. Боси, идва. Браво, Яне. Боси, ето го, бърже, Яне. Ари, тръгвай. Виж, си. Стъпай, Марианчо, стъпи. И спри, бе! Боби, Боби, живичко, няма кой да те чака толкова време да е младен тър. Давай, давай, Боби, давай, добре, Боби. Мита, айде, Мита, в стони. Няма комуникация, Боби. Идете зад гърба, Боби, зад гърба, искайте излезте пред тях, да има елемент на изненада. Няма нищо. Давай, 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 давай. Вижи краката, вижи краката. Първата стопка е важна. Братко! Айде, Тони! Айде, Тони! Давай, давай, Никола, стартирай! Атакувай! Атакувай, Мите! Припи атаката, Митко! Леко, бе. Давай, ставай, ставай, реагирай за защита! Добре, браво! Браво, Петре, айде, не сте му селема с тебе! Работи в защита! Пак, Боби, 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 подкрепи, подкрепи, Боби, атаката! Боби, Боби, веднага на спринт даваме широчина. Добре, добре, я искай на крак така. Тони, паса по-прецизен, тока по-прецизен паса към Боби. Николов, отвори, не събирай! Николов, широчина! Комуникация нямаме! Давай, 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 сам си! Камене, не гледай топка, камене! Малко завърти. Крис, Крис, не събирай, давай широчина, ние атакуваме, тъча беше за нас.
Отклоняй! Отклоняй! Кофта, гамбатье! Реагирай, Тони! Тони, бързо в защита! Реагирай! Боби вътре! Боби, Боби, много лесно снимаш, заставаш така към него и той завива две посоки. Уу, бъргнат за стани. Широчина давай още. Чакай никога да се вържи. Тони, дълбочина още дай. Ето, виж как отваряме терена. Крис, още Крис, Крис, Крис. Крис, високо горе, Дим, високо. Само да хваля, стело. Добре, дай Тони. Давай, Тони! Сапси! Давай, събирай навътре! Добре, Тони, браво! Нарушение! Нарушение, мите, взимай топ, да по-смело, мите! А, Боби, стига, става грешно! Отвари, Мариана, отвори! Леко-леко-леко. Сапси! Айде, айде, айде!
Удар! Ай! Дълбочина дай, дълбочина на атаката. Дълбочина дай. Тони, дълбочина дай. Зад кърба им. Боби, Боби, не изпълнявай тече ти, ти трябва да се предложиш. Реагирай защита. Добре, Мариане. Леко! Браво! Браво, Камба! Добре, Тони! Давай, давай, играем, играем, айде! Давай, давай, не спирай, давай! Кажи краката, зад гърба им, Тони, я искай! Айде, Бобка, давай! Добре! Тони, пак си ти! Играй, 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 играй! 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 Без фал! Пламен, давай, давай, да не се обръща топ! Добре! Добре, добре! Стига се нерви! Боби, предлагай се! Тони, предлагай се!